Неоправдани са опасенията относно предложените промени в наказателния кодекс, отнасящи се до корупцията в публичния и частния сектор, увери министърът на правосъдието Цецка Цачева. Проектът, който беше внесен в Народното събрание, предизвика критики на експерти, работодателски организации и депутати от БСП, които са на мнение, че текстовете ще позволят всеки, който дължи нещо по договор, да бъде третиран като престъпник и да бъде преследван от закона. Министър Цачева обясни, че законопроектът е предложен в изпълнение на анализ, извършен от международни прокурори и от специалисти от всички институции, които имат отношение към прилагането и преследването на този вид правонарушения. Текстовете, така както казуистично се интерпретират в публичното пространство, вероятно водят до страхове у гражданите за това как те биха се изпълнявали. Няма притеснение по отношение правата, проистичащи от граждански договори, но това, което е изрична препоръка, член 282 от наказателния кодекс, да бъде ангажирана отговорността и на частноправни субекти. Конкретно е посочено като пример за банките. Цачева поясни, че ако парламентарната правна комисия прецени, че първоначалните текстове, които са преминали през оценката на работната група от експерти, има нужда от по-прецизна редакция, тя може да се направи преди одобрението на окончателния вариант на текстовете. Предложените изменения в наказателния кодекс разширяват обхвата на понятието длъжностно лице, като се предвижда увеличаване на кръгът лица, които могат да бъдат преследвани по така наречените корупционни престъпления. Целта според вносителите е уеднаквяване на режима на корупционни престъпления, така че наказателно-правните норми да се прилагат симетрично за длъжностни лица от публичния сектор и от частния сектор. Предвижда се и криминализиране на търговията с влияние.